Всичките ни реклами се засилват значително, наистина започват от сега и след това през следващите няколко седмици до месец ще достигнат своя връх и всичко ще работи на пълни обороти. И вярвам, че клиентите ще започнат да идват като луди, дори повече отколкото сега, така че някои от тези неща, които се пускат, вече имаме много подкастъри, които говорят за тях. Много от вас ми изпратиха клипове, казвайки, че са чули за LiveGood в тях. Този човек говореше за продуктите на LiveGood и да, разпространява се. Клиентите идват, поръчките идват, думата се разпространява и точно това искаме. Някои от по-големите подкастъри ще излъчват на живо следващата седмица. Бен Шапиро ще излъчва на живо с това в понеделник. Това трябва да бъде забавно. Ръсел Бранд ще излъчва на живо с това в сряда. Рич Айзен ще излъчва на живо с това, мисля, че на 27. Има и много други в средата. Имаме Радио Тъч. Реклами, които ще се излъчват на живо. Мисля, че е седмицата следващата седмица на Sirius XM, на CNBC, на Fox News, много от тези други новинарски канали. Това мисля ще бъде голямо. Говорим с iHeartRadio за сътрудничество с техните влиятелни личности, подкастъри, Spotify. Така че рекламите се разпространяват навсякъде. Активираме Facebook, Instagram, тия ще на YouTube, TikTok, тия ще е Google. Искам да кажа, ще покрием този свят или поне тази страна в момента, Съединените щати с LiveGood и това е нашата цел. Всеки в Съединените щати ще знае какво е LiveGood до края на тази година и вярвам, че веднъж, щом хората наистина го разберат, няма да купуват добавки от никъде другаде. Няма смисъл,